Ела да кажи навънка колко силно вали. Айди. Вау! Мале как вали, гледай Коста. Силно ли е? Да, много силно! Майя, вали ли навънка? Не. Какво? Не знаеш ли? Не. Това ти ли пречи на дъжд? Да. Ела да виж как силно вали. Мале. Лей Коста. Ужас. Сега насякъде. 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 И дъжда щупи Майя колото. И дъжда щупи на Майя колото. Не го е щупил, просто е намокрило. Айде стига толкова. Айде да се прибираме.